Проехал съм на интересни маневри. Окей. Да, не ми пука. Просто да ми се впрягаш. Виж влака свирка, виж го. Е там горе. Вяр го влака? Остана. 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 Виж кошка, брат. Виж стрелен. Кой ли бъде? Любов, снимките ви дойдоха пак. Тук ли си на момчето, къде говори по телефона? Що е толкова по-простоли на английски? Добър напад. Пораш левачката и само. Да.
Thank you.
Сейчас скажешь, что это в комиссии. Портала культурный надо упорать, специально. Oh.
Да, искам. За да ми. Шефе! Да, шеф. Интересира. Почнаха да плескат. Почнаха да плескат. Ale
Thank you.
Земи. Земи. Така ли какво? Когато го предстата, сега ще я напълзя. Thank you.
Eu preciso de outro para aprender.